Здравейте хора, как сте? Всичко окей? Всичко наред? Измина още една седмица и отново седнах да гледам предаването, по време на което винаги си казвам: аз наистина не знам къде съм попаднала. Така, тази седмица пускам видеото един ден по-рано, защото ще мога да реагирам само на първи епизод от тази седмица. Колкото и странно да звучи, аз имам и други ангажименти, освен да реагирам на Ергена. Така че, да, тази седмица ще има реакция само на първия епизод. Евентуално мога да малко да коментирам втори епизод в видеото следващата седмица, обаче ще поживеем и ще видим, не мога да кажа от сега какво ще се случва и зависи дали ще бъде той интересен. И така, нека да видим какво интересно се случи в първи епизод на Ергена от тази седмица. Епизодът започва стандартно с покана за индивидуална среща, която е отправена към Йоана. Нещо, което и мен малко ме очуди, защото след миналия път изглежда Алек много така по-резервирано се държеше с нея. Дори самата тя се очуди, защото тя също усети по-така хладното му отношение в предния коктейл, но явно тези неща са забравени и тя е поканена на среща, отиват, пак пътуват с някакви лодки и ходят да се гмуркат сред някакви пасажи от риби. След това отиват до някакъв пак остров, ходят там да вечерят и всичко е романтично, е много хубаво. Общо взето скучна среща, няма какво толкова да я коментирам. Йоана получава роза. Интересното нещо, което се случва тогава, по-различно в сравнение с другите срещи, е, че той й подарява едно колие. Обратно в имението, разбира се, има поредната игра, където към момичета се задават въпроси от най-различни области. Съответно тази, която дава най-много правилни отговори, има възможността да отиде на групова среща, дори и нейното име да не е в първоначалния списък с поканените. А останалите момичета отпадат една по една, имат един цилиндър на главата, който се пълни с някаква течност. И се пълни с течност от останалите момичета. Съответно, всяка една, която даде грешен отговор на въпроса, останалите имат правото да излеят в цилиндъра от тази течност. Тази, която е най-нехаресвана, съответно ще отпадне първо, защото повече момичета ще изсипят течност в цилиндъра и така те отпадат една по една. Не знам защо по такъв научен начин го обясних това нещо, което не е нито толкова интересно, нито толкова сложно за обяснение, но ето ни тук. Не знам за другите, аз буквално в момента не мога да мисля. От болката в тази глава. И после отговаряй на въпрос, както и да е. Продължаваме с научните обяснения на процесите в човешкия организъм. В момента, в който ти имаш нещо тежко на главата, то притиска отгоре мозъка ти и реално то ти по този начин губиш способността си да се съсредоточиш и да покажеш своите знания. Това винаги, когато хората ходят по някакви изпити или трябва по някакъв начин да покажат знания, много важно е да главата им така да бъде открита, за да могат знанията им да извират без проблем и да не се нарушават тези вибрации, които ти помагат повече да се съсредоточиш и да покажеш на какво си способен. Какво се крие зад абревиатурата НАП? Киара? Национална нещо си. Винаги съм имала едно на ум и продължавам да имам едно на ум, че момичетата понякога дават нарочно грешни отговори, за да има някаква интрига или да има някакви забавни моменти. И си мисля, че може би това е един такъв момент, защото да не знаеш какво е НАП, за мен ми се струва много странно. Според мен, може би наистина, просто някой път им казват, тук дай този грешен отговор, за да стане забавно. Да. Но в крайна сметка аз искам да съм специална. Когато не се чувствам специална, не ме кефи вчера Мария да отиде и да се олигават с Алек. Ето, не ме кефат. Аз отчаяна не съм. Аз мога да стана и да си тръгна и да му пожелая да намери любовта. Мен не ми е последния мъж, Алек. Значи чувството, че Виктория тук малко си противоречи, поне по моите разбиране, защото тя хем казва, че е разочарована и демотивирана, иска да се чувства специална и е гадно, когато слуша там за срещите на Мария. От друга страна пък казва, че няма никакъв проблем да си тръгне следно, да пожелая всичко най-хубаво на Алек и за нея той не е единствения мъж. Тоест последно, коя от двете, или си разочарована, демотивирана, ти е гадно, или нямаш никакъв проблем да си тръгнеш. И ако нямаш никакъв проблем да си тръгнеш, защо не си тръгваш?
Сега, според мен, отговор е очевиден на този въпрос. Защото, че Виктория някакси иска да влезе в два образа едновременно. От една страна образа на тази, която има много високо самочувствие, винаги е свикнала тя да бъде в центъра на вниманието и е под достоинството и да се бори с 20 други жени за вниманието на един мъж, защото винаги е свикнала цялото внимание да е за нея. От друга страна е образа на тази, която няма проблем да се бори директно с другите жени. Там на всичките игри иска да е първа, иска да печели една от първите рози, иска нейните срещи да бъде една от първите и така има силно изразен състезателен дух. Само и само да може примерно да прекара малко повече време с него. И не мога да определя някакси кой от двата образа влиза тя. По принцип и преди съм казвала, че ако си жена, която винаги е свикнала ти да бъдеш единствената и по-скоро мъжете да те преследват теб и цялото внимание да е насочено към теб, сигурно Ергена не е предаването, в което трябва да влезе, защото е ясно, че там ти няма да си единствената и по всяка вероятност ще има други задълбочени връзки, освен на твоята с Ергена. Но тук определящо е и колко много искаш да станеш след това инфлуенсър и да си развиваш бизнеса. А няма лошо една жена да иска мъж до нея да бъде материално добре. Ама аз няма да живея навън някъде в люлин панелка. Така, тук Мария подхваща една доста актуална тема в наши дни, за това дали жените са материалистки. Само да кажа, че тя, поне доколкото чух, сама до някаква степен се определи като материалистка, така че аз няма да й дам никакви квалификации. Сега каза, че не би живял в панелка в Люлин. Първо, какво против имаш панелките? Обиждам се лично тук. Второ, със сигурност съм съгласна, че трябва да имаш до някаква степен стабилност в финансовото си положение преди да започнеш да създаваш семейство, защото това е наистина важно. Изключително голям разход е абсолютно всичко, особено в наши дни, особено през последните години. Така че трябва много добре да си направил сметката, а не просто да ходиш да правиш деца, без да си сигурен, че ще можеш да ги изхранваш, ще можеш да им осигуриш, не само да ги изхранваш, ще можеш да им осигуриш едно стабилно бъдеще. Но от друга страна, доброто финансово състояние със сигурност не е гаранция, че връзката ви ще просъществува. Има други условия, които трябва да бъдат на лице и вие трябва постоянно да работите върху взаимоотношенията си, за да вървите напред и да градите нещо заедно и да се развивате като двойка. Така че, що се отнася до създаване на семейство, със сигурност трябва да знаете, че сте стабилни финансово, за да можете спокойно да имате сигурност, че ще може да изхраните това семейство. Обаче също трябва и да сте съвместими, да работите върху връзката си, върху взаимоотношенията си, защото ако не комуникирате, не си обръщате внимание и не се стремите истински да градите, колкото и пари да имате, това няма да ви спаси. Значи този сегмент ми беше изключително трудно да го заснемам. Чувството, че имам около 20 тейка, не знам защо. Все едно имам някакъв цилиндър върху главата, пълен с някаква течност, която много ми притискаше мозъка. Ужас направо. Ако аз съм материалистка, ти, мила моя, с твоя 60 годишен бивш приятел. Всъщност, той е човека, който осигурява луксозния живот на Маги. Тази Виктория знае всичко за всяка участничка. Пак ще повторя това, което когато беше Габриела. Как тя първо как знае кои ще са участничките, с които влизат. Това не знам дали е някаква публична информация или наистина с някакви връзки имам чувството, че се играе тук, защото не стига, че знае, че е знаела преди това, че Маги ще влиза и успяла да разбере кой е бил бившия й приятел. Направо като някакъв Евгений Минчев ми е тази Виктория. Всички светски новини и клюки ги зная по някаква причина. Аре, това за Габриела, за приятеля и футболиста е окей в нейните среди, обаче това пък за Маги, за бившия, откъде го знае. Той бившия е някакъв менеджер на някакъв футболен отбор ли? Какъв е, да знам. Маги, тя има персонален подарък. Колие, ти се върна с също имам много персонални подаръци от Алек. Камък и шапка.
Значи продължават безумно много да ме дразнят техните коментарчета и подмятания, които са отправени с една такава привидна усмивка и замаскирани като аз просто полюбопитствах, аз просто изкоментирах или аз просто зададах въпрос. От една страна обвиняват Маги, че била материалистка и бившия й приятел над 60 годишен и купувал дрехи, бижута и коли и така нататък. От друга страна, когато тя споменава малките материални неща, които Алек е бил подарил, той ти подарил някакъв камък и шапка само. Едно кое ще се радваме на малките материални неща или трябва да ни е гално това, че ни е подарил някакво скъпо бижу? Решете! Така достигаме до вечерта на коктейла, където според мен са били забъркани едни специални магически коктейли. Аз искам да ти кажа, че съм влюбена в теб. Аз съм абсолютно и напълно влюбена в теб. Нахила се като идиот, значи да, влюбена съм. Да, Алек получава 2 признания в любов за една вечер. Така за Маги, тя и преди мисля, че беше казала, че е влюбена в него, беше му го признала, така че там нищо ново. Обаче за Надежда, сега те си говорили 5 пъти, имали се една индивидуална среща, тя вече каза, че е влюбена в него. И преди съм коментирала тази тема, така че няма сега пак да изпадам в много обяснения. Можеш да си помислиш, че наистина си влюбен заради обстановката, заради това, че нямаш външни неща, които да те разсейват и заради това, че си фокусиран само върху този човек. Да, със сигурност може да си помислиш, че наистина си влюбен. Дали наистина си влюбен обаче, според мен не. Защото това не е реалният живот. Ти този човек не го виждаш в реална среда и не можеш да видиш как той ще реагира в различни ситуации. Отделно, че за 5 разговора, дори и индивидуална среща, която е протекла дори цял ден, дори 2 дни, ти няма просто как да истински да достигнеш до същността на този човек и наистина да разбереш дали вие сте съвместими. Така че да имаш някакво влечение, да си привлечен към този човек, да изпитваш някакви топли чувства, да, със сигурност може, но да си истински влюбен, по-скоро не бих казал. Да, и на мен където ме прилича на шаферка на Маги. Приятно ли ти е? В смисъл той да проявява толкова много интерес? Но това значи да не си говоря с Маги, не? Но примерно изглежда така. Но се радвам, че си имала такива хубави емоции. И наистина изглежда като все едно най-добра приятелка и че става въпрос за различен мъж. Много се радвам, че другия епизод няма да го коментирам тази седмица, защото тотално се изнервих вече. Имам чувство, че на тези момичета трябва по време, нали, когато Алек не е там, да им дадат някакво судоку да решават или някаква книга да прочетат, защото просто наистина се чудят за какво да се захапят една друга. До сега катето не я бяха закачали и сега изведнъж решиха, че ще подхванат катето. Между другото и правя Еволата, че запази до голяма степен, почти през целия разговор, самообладание и беше спокойна, уравновесена, накрая се разплака, но все пак тя момичето е на 20 години, но за всичките тия нападки, които от всякакви страни идваха към нея, според мен запази спокойствие възможно най-дълго време, нито се развика, просто се разплака накрая, защото не издържа нормално. Причините да подхванат точно нея, от една страна тя е доста тихичка и добричка и си мисля, че ще им бъде най-лесно с нея. Друга причина е, че мисля, че от всички тя е най-близка с Маги, а тази вечер точно те се бяха върнали отново към това да нападат Маги, което си е абсолютно класика. Критиката тук към Катето е, че на нея не е достатъчно гадно и продължава да бъде приятелка с Маги, въпреки че очевидно Маги и Алек имат по-специална връзка и тази критика и този най-обикновен въпрос, това полюбопитстване е именно от Виктория, която продължава да е приятелка с Мария, която по-предния епизод буквално изяде Алек. И също е приятелка и с Йоана, която буквално имаше индивидуална среща с Алек в същия този епизод. И си личи колко се задълбочават все повече взаимоотношенията им. Тоест тук според мен проблема е не, че Катето е приятелка с някоя, която има по-задълбочени взаимоотношения с Алек. Проблема е, че тази приятелка е именно Маги, която е общия враг на всички в къщата.
Така достигаме до церемонията на розата, където последните две, които остават, са Барбара и именно Катето, но Катето получава последната роза и Барбара си тръгва. Просто няма такъв мъж. Никога не имаше ли? Може да има. Значи със сигурност ще гледам 2-3 думи да вмъкна като коментар на този епизод във видеото другата седмица, защото щом става дума за прониквания, мисля, че се развила една интересна дискусия по този въпрос. Тя на 22 години, а тя вече дори има и качени видеоклипове. И ето Криси тук влиза в пряка конкуренция с Виктория по отношение на осведомеността й за дейностите на участничките преди да влязат в Ергена. Хора, това беше моя измъчен коментар на първия епизод на Ергена за тази седмица. Аз отивам да търся видеото на Валерия. Другата седмица се завръщам с коментар на следващите 2 епизода. Ако това видео ви е харесало, моля дайте един лайк и сабскрайб към канала, за да може коментаторското ми поприще да просъществува и да процъфтява. И до следващия път.